Bobby! Не, я пев, я вижда ли стримове? Да не мога да. Да. Ай, комила! Ало! Ай, бъй до зени! Вижда там за тези пей! Пев, стримам! Пев, стримам! Стримвам, стримвам! Да бе! Покрито, че стрима бе, човек! Добре! Екранът се... кажи ми, че екранът се вижда! Вижда ми се Fortnite, бе! Моля бе, кажи ми! Мале! Вижда се, бе! Ча малко! Мяцакаме дус! Добре, защо ми новия стрим, слабак да гъв! Боби! Онлайн сме! Наживо сме! Лил стримва! Вики, гледай го от телефона с молята! Пев, Ники, виж, че стримваме! Ники, стримвам! Аз съм Вики! Чувам! Ама ще ми казвите батерията! Викам, му няма и... Чувам! Лил! Не на тебе, на сестрата на... Пев, са чува, как ти нещо? Мат ли стрим в момента, постъпи на компютъра да гледаме. Стой! Ма ли четвърти да инвайте ме? Ай дай да инвайтам някой да бъдам. Ми бъдни? Чай сега ще инвайтма! Чакай, да го направя. Исто! Ко стана, бе? То спиш лепна. Чакай. Ти можеш да играеш в бута всичко. Да. Ало, Лио! Лио, викаха му Лио стримъра, нещастник. Аз му е той да... Ники. Чакай да инвайт на тая. Алекс. Алекс, ще здрасти, Лио. Здрасти. Да, същия. Чакай, кой го извика той? Кой ми каза здрасти, тук ще чинчо. Викито. Че защо игра... Че от профила на Боби ли? Да, бе, аз го имам. Добре. Не, все са мои гости. Аре, то с другия шумър. Еми, ако иска. Викай го Сейков да идва. Алекс! Тапанар мръсен. Ела тука. Чай ще лесна съм. Някой дома. Чакай, не дей. Джуйни ме, момче. Аз съм тука, е. Ела, джуйни, че казвам. Е, значи. Лио, лесни от плачето за малко молята! Какво стана с Евджин, бе? Просто лесни и има инвайт и пак. Инвайтвам и двайтвам самито. Кой? Самито. Седми клас ли е? А сега ще видят дали самито им играй. Какво това? Пепси, пилата, сексизът, самото. Инвайтвай някой, че стая и досах на тя. Виж го е! What? Какво? Чакай, чакай, какво? Да бе, сериозно, аз не виждам нищо. Еми, аз не виждам. Кай, Алекс, отседни класи. Чакай, да говориш на героите ми с отлагато ще пустите. Сами ще играе. Ау, да. И аз май ще дойна. Не мога, бог на нещо. Бог на нещо. Добре. Лио, левни от пасата за малко, защото нещо бъгна. Майко, игра се аутисти. Така. Аутисти. Ела, да играеш с нас, че не можем да стане 4 мангала. Или накрая си почна да игра. Пича си... Играй солото. Лио, самито играе. Иветни го! Ама той играй с брата си на Алекс. Кой е Алекс? Као Ян. Ало. Не, инвайте ми, чакай, ще инвайте на един друг. Ама какво се случва днеска, бе? Ама защо, бе, момче, бе? Защо, бе? Ало, да, защо? Левна. Че, момиче. Ах, да ти имам, педераса да ти имам, бе, майко мила. Защо всички сте такива артисти? Ей, сега ли ги да са бая на малумния Вили?
Искам да играй на PS, може ли? Да си играем Friday Night. Може ли? Привет и здрасти. Някой чува ли мам? Ало. В момента сме трима и ще играят на PF. Не ги знаеш другите двама. Ай, ще играят на някакво място. Ех, да еба неговата коза. Да еба. Ела в партито. Че бе реджект фанта? Че бе реджект фанта? Дим. И са Пеп. Айде са некои да джойни. Добре, вече се объркам. Най-после някой да джойни. Ай, сетне. Абе, аз се събичам. Алекс, къде е? Ей, сайде. Добре. Кой Алекс е? Пеп. Кой беше другия? Кой друг? Приятен си дете. Нека че сте двама. Само от два клас. Шест. Ето правим бе. Умакни моля да. Много крещаш. О! Йес! Ще играем това! Добре, само без да векам. Добре, аре. Стримвай. Лио трябваше да пом... Лио, пан напиши. Смени заглавието и го кръсти The Gaming Army Live Stream Лил Костов Friday Night Fortnite. Де с това? То пише The Gaming Army Live Stream Лил Костов. Добре. Ти може да станеш? Минус ли бе? Алекс. Аха. Ама шик! Добре, за първо път да мога да игра с вас Friday и Fortnite. Не, просто предния път бъгваше нещо и не ставаше. Предния път бъгваше така. Момчета, само да... Алекс, да, сериозно ли си взе тази кирка, е? Едно ма кеф. Виж коя кирка си е взел. Тебе кеф ли то? А, не, брат, ай на нинджа кирката, не ма кеф въобще. Че има на каламичето? Какво? Че има такова на каламич. Тая твоята е на нинджа. Само да кажа, всяка игра с Боби ще се редуваме. А той къде? Ами до мене. Значи, кой е по-добър от вас, дамата? Ами ще разберете. Бум. Той е Боби у вас ли? Не, аз съм от тях. А, с майка си бажда се? Да. С цялото си мисто. Абе, откъде има тия две точки, бе? Откъде съм ги задел, тия две точки, не съм играл в Friday Night, пък имам две точки. Не съм я висъл профил. А, да не си от някой друг път, бе? Аз имам четири точки. Що са такива, бе? Абе, от кога имам бяло, бе? От кога имам бяло, бе? Ех, майко! Лю, ела, ти показвам нещо много на Pleasant, ако някога. Казай, какво е? Кажи ми твой. Една и нова игра. А, ръгбито. Не на ръгбито, друга. А. Има ли хора? Да. Май не. Брат, Боби, виж, цветовете са променени. Да, са разпоменени, бяха при. Болт акшън. Аз имам кунки. Компа TSMG. Ти на кой е горе, гори на стои. Емка. Аз си дойдох да ми покажеш, ама ще остава да си излучи. Няма гусай на... Не, Лио, ела. Ама, искам да знам, остане ме. Стави, поне две къщи да лутна. О, падаме с турета. Турета.
Ооо! Боли мъга за вас. Йо, а ти го пока. Излучи го. Йо, ето я. Горе има съндък само така. Ето я. Чакай, брат, познай от три пъти какво ми се падна, че да ме заболи газа. Мо, включиш ти ба майката. Моля те, но нямаш право. Няма право ли? Ай бе, ще изстреля всички видео от канал. Но ще сменя паролата на имейла. Бе, къде си Сейко, бе? Бе, Лио, просто не дей да правиш нищо от сорта на смена на пароли и такива неща. Става ли? Да. Само че искам да доставите да ги пукам аз, балончишата ви. Имам мангарчи тук. Махни са! Бе, махни са! Гле, каква интересна игра са, мисля. Много му. Да, аз това го знам. Вики, може ли да станеш? Но ти познаваш ли един? Може би да. Знаеш точно. На живо? На живо не. Само Пеев познавам и тебе. И в Джим и Бобито не. Бобито не, брат, мен не ме познаваш, само дето учим вече 5 години и половина в едно даскало и в един клас. 5 години и половина ли? Еми, брат, аз съм 6-ти клас, бе, шматка. И 6 години. Абе, не сме да вършили 6-ти клас. Не сме го свършили, че да кажа 6 години. А е, Сейко, колко имаш по математика, е? Двойка. Мате, как се изтрива приложение? Като не беше майката в газа. Кой се помага? Аз се смея много яко. Да. Защото всяка сутрин ядеш кисело мляко. Не бат, хилиш се като пълен олигофрен. Да. Не, брат, не стримва само дето го гледам онлайн през телефона си. Ти стримваш и ние говорим глупости. Аз ти как не стримваш? Ами, аз съм така на някои стримове, ако не знаеш. Дори ма гледам. Лио, честит първи успешен стрим. Брат, той Лио през целия си живот в... В нашия канал има два клипа и един стрим. Калян има само един стрим, Жуляна има един стрим също. И аз имам клипове и два стрима май, не един. Алекс, как се казва канала? The Gaming Army. На мен не мога да се абонирам. Добре, Сейков! В училище като се срещнем ще ти дам номера си и ще ти пратя линк по Viber, чу ли? Окей. Оф, най-шкал. А вие колко обознатели? Ами, сега ще кажа. Какво? Имаме, ни го пиши. Да, Иван, неговата майка. Един, знаеш ли? Ни го пиши. Не знам. Ванка? Да. Ще ти пратя линк към канала на Viber-а. Абе, аз мога да им пратя линк сега от Fortnite-то. Давай. А да, можеш от това. Брат, просто щупих някои огради и някои дървета и брат събрах 700 дърво. Ванка, тъп защото нямаше толкова много. Кой иска зелена SMG? Аз искам, че нямам SMG, искам. Просто нямам помпа. Ех, знаеш ли? Никога няма съм добър, защото... Ванка, болен ли си? Ела, бе! Тихо, искам да кажа. Малко ми изглежда стамен гласът. На покрива ти оставам зелено ефир. Смете, исках да имам камера в бокака с... Да види ти къв срем пръсти и покажам, че не може да има статия, казва това, което искам. Значи... Пусни звука, Боби, пусни звука. Лакни! Йо, ей там горе. Ето. Боли ма. Лявата ръка, защото ми биха ваксина. Няма да съм добър. И са ми замръзали растети как някакви недобрения, какво е там. Ники, дей ми стрима. Ема ти си го оставил във въздуха, бе, момче. Да. И аз ми стрима, не знаеш как рейджа в момента, бе. И аз най-големи че олигофрени. Да, брат, тия мога кръщат. Знам. Някой чува лезат за песните на пейката.
Шо са за майка ти? Ама, за фейка не съм. А чувал ли си за следния ми пръс? Да, в гъза на сестра ти. Иди ме, как нямаш шилд, бе? Ай, ела ти дам едно мини. Ела ти дам едно име. Име, майко. Име, да. Ела ти дам едно име. Да, за тебе съм беза. Банка, ако ти е нужно име, ще ти дам. What? Ванка, ако ти е нужно име, ама ти ми каза името, Алек. Ако ти трябва... Еме, защото ли го каза, ако ти е нужно име, ще ти дам. Хора, ние да не направим победа, бе. Ами, але! А да, но, ама, надали. Някой може и малко патрой за помпа, че има само 9. Аз съм пъчел въобще помпа. Аз нямам. Ай, пиче, как тя има, че помпи, имахме плесна 2 помпи, няде. Ох, майко. Аз имам помпа. Yeah. Вече съм макс дърво. Поне има yeah. Кажете ми, че имате пишки. Да. Особено Алекс. Особено Алекс. О, ти се чу. Опа. Ела ти да се гифнем. А, пратка. Пратката я искам аз. Що съм скам аз? А, искате ли след малко да тръгваме към кръга? Те е наблизо. Айде да се рифкаме. Не, да не се рифкаме наблизо. Ще рифкаме да нямат мангали тирите. Кой използва грапни хуга? На мен ми трябва, имам мисия. Банка, можеш да ми го дадеш, защото да изпълня една мисия на Боби и после ще го върна веднага. Банка, дай за малко само. Молята, обичам та банка. То банка. Банка. Лио, Ванка, може да ми дадеш грапни хуга за малко. Искам, братката. Лио. Какво искаш? Ако има хиви за мене. Ако има грапни хуки за мене. Махне са от живота ми. Има ли грапни хук? А, някой, банка, може ли грапни хуга за малко? Не, брат. Кой взе хивито? Аз. Ей. Изкажа само един път. Ей, ето ти го. Ох, някой... Някой иска ли хантин, защото имам хеви снайпер? Аз имам. Ма някой мега може да го изнасилват сестрата на пеев ли? Майко мила, повито изнасилва Виктория. Ами повече изнасилва Викито, сестрата на Бе. И тя получава ръкава. Знам коя е. Шест, трима. Коя е гъз, знаеш, бе? А кажи ми коя е. Сестрата ти, майко. Сестрата ми. Боби, чули? Не, Сейко, Лио смята, че ти изнасилваш Викито. А, не! И насилил, и насилих Сейко. Ще ми вземи се такава реши. Някой иска ли хантинг? А, Лио, Лио, имаш ли снайпер? Да, хеви снайпер. И то златен. Някой иска ли хантинг? Някой цепи, някой цепи, някой цепи, мама му да има. Кой иска ли? Някой иска ли хантинг? Ей, Лио, гене шансен, за кой има тук бъде? Аз съм гей, не съм никакъв гей, аз съм гей. Ти си гей щастник. Съм казвам. Гей. Къде са Лио, на коя посока? Йо, ти си гений. Да, майка ти у газо. Сига глупости, че ще ти го навра в газа. Добре, спирам. Ето бе, Лио, Лио. Какво са това беше? Иди няма, аз сега го изгубих. Изгубих го, иначе мангали пред мен. Лио, Лио. Да, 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 да. А, фак, сока. О, минус 157. Лио, дай да ръшнем. Ми, как ще ръшнем, бе, брате? Хубаво, значи Лио, може ли? А, 103. 108 там. Казах, брат, днес казах, историята как биш с... Аз ще бъде. Вака. И аз казах, че съм лам. Тя каза правилно. Абе. Брат, ние всичките са с хеви снайпери. Аз съм хеви. Докато аз съм казал салам, тя не е разбрах, че съм казал салам и е
Истината дума е отговор е шо? Знаеш ко? Аз си имам да таком. Знаеш, че ми някакъв въпрос е отговор е шо? Знаеш ли отиваш, Алекс? Двама са. А не, брат, не знае. Трима са, може би. Айде да ходим да ги ръшкаме. Абе, майко! Как ще ръшкаме? Не, туретата я щупих. Минус 76. 24 два пъти. Кое са си? Дай да ги ръшкаме. Ние точно сега много ни трябва. Сега не знае съвсем какво съм. Добър. Идвам бе. Има ли база наша? А ви как слязвате? Нямам пеги, човек! Ай, майко! Реклами! Няма, аз какво съм уча, тук... Айде да ги чекам малко. Пада батирата, да ебане голата се. Шалките бе? Да, за шалките ще им пада. Дай, да ръскаме, ръскай. А не, брат. Някой да ги такова отгоре. Нокнат? Един нокнат. Браво е, браво е, банка, браво. Банката ни кири. Ето там е, там е, там е, там е. Там е един. Аз съм тука. Сейков, давай, той е тука. Ето го, там е Криса. Двама са. Уоооо, купиш той лека якият Wix-кове, момчета. Е, някой му... Един долу? Някой му препа майката с... Къде е другия, бе? Той няма друг. Ууа, бе, ръпочито! Афиген! Дайте ракети, бе, имам RPG, дайте ракети! Някой може патрони за снайпер, някой патрони за снайпер, слиз. И на мен няма. А, може ли ракети? Не, може. Аз съм с RPG-то, бе, шарап. Моля ви се, носи шуми. Лио, къде си ела да ти дам RPG-то? Ма аз имам, твоето, ако е злато. Имам 4 търета, човек. Имам 4 търета. Лио, какво ти е RPG-то? Лаво. Моето е Legendary, ето ти. Чукай, ето трапаме с чупени два търета. Давай да ходим. Алио, помниш ли? После искам патрони за снайпер. Щитам. Добре. Ама не искам. Мерси. А брат, за кого седиш? За кого строиш нагоре? Това го махнаха за... Ах, майко. Аз не строя никак нагоре. Аз просто си строя, ако го върши на мен. Защото ма цепят. Ай! Ай! Помощ ще ме убиват. Или се опитат на мен. Аз го държирам. Ох, съм горе. Ой, те са люни трябва да е. Те са люни трябва да е. Ой, тя папа. Майко, я си ти папи поборя, бе. Аз чам то да го бил. Да го баха, бе. Чакай малко, бе. Мокнат съм, мокнат съм, майко, мокнат съм. Не, не, Лио, Лио! Та баба мръсна. Лю! Ай, шет! Строй, строй! Давай! А, гол! Абе, има пак 4 търта, бе! Абе, аз... Лю, може ли патрони за снайпер? Мръсен келеш. Хай да мокнеш кулета. Ще дам. Сейков, ще дам малко. Сейков, ела. Ей ти 50. Ей ти, повели ги. Лю, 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 имам 3 меткита. Ако видите метки, това да ще... Какво да ни ми трябва, че имам свободно място, майко мия? Може метки? Да, ето. Ей, Мар, е сала. Къде са? Хубав гол. Пустах, че ги вътре са. Ай, стига, брат. Само банката ли има тук? Не, благодаря. Не, бугата. Ю, ръскът ни! Над нас! Къде бе, брат? А, видях го.
Ай, откъде е, човек, бе? Пича би вика, че не е. Набиш му 5-5, 5-5. На плюнка. Ау, къде горе? Браво, Белио. Мерси. Ти си най-великия, който знам на Fortnite. Опа. 36 веднъж. Пиче, пася, очистам. Бибо за мен. Браво, бе. Не, може една, може някакъв метки. Къде, бе? Браво, бе, Лио, ти направо, бе. Не може метки. Да, са някъде, но никой не знае къде са. Къде сме, бе? Прийти база, Лео. Лео, може метки. Алекс, дали ти дадоха, момче? Къде, бе? Не, момче, това. Това вече е Сторма. А? Може, аз нямам никакви лъра. Иди мен. А, да. Не. Отдолу, отдолу. Да ни стрелят тези. Майко, колко RPG-то на лево такова. Аз съм на 18. Някой има ли нещо за мен? Ох, майко, махни моля да ела, тук пускаме един меч. Ами Лю, къде си ми? Горе съм! Добре, ела махилни, ела махилни. Падане ли са лопта? Не, снайпаха ме. Ела, стой. Един да строи, другия да махюва. Защото няма стане така. Ела долу, щупи това долу. Шико! Шико, хора, бе! Има един на дървото, има един на дървото. Хювай, Боби. Боби, аз се бе. Пускай копчето, бе! Идиот! Абе! Стоя! Долу, хубаво! Толкова ми си пъкчи да пускаш копчето, бе! Ти умря, бе, Лео! Как не умра, бе? Човек, обясни! Нищо, това беше, бе! Другия пич ми иска хил работи, третия иска, ама хилва, ама пуска копчето. Пускай копчето! Давай, баб, газа! Ай, Маниса. Еми, тази игра беше добра. Само не ти ми справя, ми искаш метки. И какво да набравя на 18 там? Боби, давай. Момчета, сега Боби ще играе. Ужас. Друг път, като някой ма хилва, не искам да пуска копчето. Не, няма да пускаш копчето. Ау. Ево, понеделник, през деня целя съм сам. Вечерта май съм сам. Жлюп. Чакай. Имаме вече точки. И ако съберем 20 точки, взимаме скин. Не, не взимаме. А? Взимаме! На 20 точки взимаш ония скин. Он скин, бе! Взимаш един скин на 20 точки. Ай, кой го щупе? Какъв скин на 20 точки, бе? Абе, един, бе! Той не за кубава. Боби, чули, на 20 точки имаш някакъв скин. Не знам така вика, Алекс. Има. Да, ами айде да съберем 20 точки и да видим този. Да, той е много лесно. Той е много лесно. Няма да проверим, ако не го ги. Ми, Сейков, нали осъзнаваш, че печелим точки, като се имаме две точки. Бати, колко имаш точки? 2.
брат, той стане бързо ни, като чакаме примерно. Както стане така, топ 25, топ 50, пак получаваме точки, нали знаеш? Не е вярно. Напротив, на топ 10 печелим една точка. На топ 10, не на топ 25. Не, това беше топ. Така, до сега да съм се забравил. Мисля, че беше на топ 6, 3 и първо място. Не е вярно. Нио само на топ 10 и на топ 1 е защо. Брат, завърши ли на топ 3? Да знаем общо всички 6 кила, пак получаваме една точка. Ами човек, аз миналата игра само аз имах кила, но имах 6 точки. И аз имах. Аз имах 6 кила, чек. Е, аз имах един. И другия път с гъмбре, като махил баш, да затръгаш копчето. Да не пускаш копчето. Кой не си е минал мисията с копчето? Някой не е ли минал? Сега с много се дразни някой. Кръщи му да махил ни, кръщи му, кръщи му, кръщи му. Пиша ми пуска копчето, пуска, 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 пуска. Аз му викам хил нима, не да му остави. Льоти на кой говори сега на мен, аз не съм че пускал копчето. Напе, защото ми го крещя се даже. Ще такова. И той пича мами. Пускай копчето, не пускай копчето. Защото ще го пусна, ти ще умреш. Не, че ме са карали от тези. Не, не, не! А защо бъде така твой мен? Има ли хора, бе? А, дай ми. Махни слушалките! Не искам да слушам който се казва. Абе, Виктория ли играе, бе? Защо е кискам, бе? Аз тръшкам на зайче. Аз не кръщам това, че може да е преди него. Я страхам, че е по-по-по. Целият рост. Бате, бате. Ле, как успя да умреш, бе? Ей, няма, да спечелим. Кажи, Лио, на последно. Лио. Да. Вики тук харесва. Не вярно. Тата на 5, на колко години е? Лио! Чакай, да! Не, бе! О, Лио, какви са те, бе? Тя са слаби. Те чути, има на едно място. Лио, Викито не те харесва. Викито каза, че ти се е променил гласа. Знам. Ужасен си. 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 Ами, че стой? Лио! Казах, че съм човек! Да! Току-що казах, че... Е, аз губя! Що казах, че не хареса? Вау, мокнах някой! Току-що казах, че... Давай, леко, леко, леко. Ще играе Fortnite. Повече на ретел няма да скачаме. Просто ще играе с хората. Хайде да играем Fortnite! Ало, ние трябва да ги нападаме заедно. Ние по един по един. Ами не, играта не мога обича, аз това са балсна, скучих пред балсна, не има балсна. Ама този има... Балко на най-окерна. Момента, знаете ли кой играе в момента? Кой? Си поби. Викито! Тя се чува! Братаре! Хайде ти как да се получи! Почва игра! Почва ти ден, че е дистанционното вкъщи! Почва игра! Дай, няма да играеш! Няма да играеш! Дай, чай, чайчка! Вики, в момента има стрим, няма да играеш! Дай, чайчка! Ти да се закулива, брат! Аре, Вики, никой не иска да играеш! Как иска!
Момчета! Ехо! Чакай! От сега? Сега Боби ще играе на Fortnite. Чутък! Аре! Ще ги изчистим. Ако направим над 7 кила на Чутът, сме господ. Това се тетап, нига. Чутът! Защо на Чутът? Защото сме много добри, Ванка! След 15 минути там. Къде скачаме? На Чутът! На Чутът, на Чутът. Аз скачаме и тука. Лио, сори. Елате ми, бе! Синия АМК. Пумп. Някой има ли в моята къща? Не, май. Аз съм в къща на Лио. Аз не съм сам. Муши той. О! Йей, имам вече SMG, синия АМК и пумп. Врат. Йо, ява тук. За мините. Че ми вика иска да го спасам. Вижте какво съм се пишиска. Ей! Има ли някой във вашата къща? Здравейте, момчета. Там е минта, Алекс, минта. Ами Ванката умря. Или умря. Вау! Някой те налива. От вас. Искам аз. Няма аз съм аз като... Моля те, Сейков, искам аз. Йес! Ехе, лючи му. Само щупете тия стени, защото не се вижда нищо. Ти ти можеш да чупи. Не, че няма хора. На градинката! Ето. Няма на градинката! Има, има, има! Алекс, наливай! Ето има там човек, дай! Ааааа! Нокнах го! Нокнах го, малдря! Нокнах един, помощ! Довършете го това нокнах, моля! Вики, моля са! О, че да не е, всеки не! Искам да ги слушам. Люда, отгоре, Люда, отгоре, Люда, отгоре. Ай, къв е то, ма кака, че ми наби си ли ми си нещо, е. Да, къв е то. Кой е къв е? Ви, Лио. Бъдете се, хора. Те го убием. Извинете, а, супер, мерси за кила. Може ли да ме вдигнете? Или... Ако ви остане време, е смисъл. Йо, вижда скал рейнджер! Не! Убих някакъв про! Йо, да си ма... Ами, момчета, надявам се ви харесал тази игра, защото аз съм мъртъв. Уаааа, аз съм с помпата, пракали ме, бъде, не виждаш ма. Абе, братле, ти откъде ми нани за чия мани ударе? Абе, ако още ни бъде... Йо, тук има джърджа! Аз ми ще да застрелям! Имам пилот, че съм глупана! Кажи на Бобито да млъкне, че много ма дразва съм. Боби, по-тихо! Лио ти каза по-тихо! Ай, тя е мой накрита, ще бъде копци с нея! Лио, идва, идва, идва! Ще вам го педераса. Ей, Мил, направих един кил. И той я кил. Прибягай ли към мен? Лио, ако направиш кил, ще вземем точка между другото. Да, не няма. Напротив, на 3 кила ще вземем. Аз отивам. А, да. Аз отивам. Да, не знам. Довърши го, довърши го. Добре, май няма да вземем точка. Извинете. Що? Само на соло се взема. Да, само на соло е така.
Йо, тай ма се. А, да, тук да. Не знам, тия пече бяха басилани. Страх от всеки. Момчета! Да. Аз май ще приключвам за днес кафо, майта. Дайте още една игра. Хуаре, дай още една игра на чуто ти и аз. Ще дайте някой друг. Лио, надявам се, когато аз стана да продължи стрима. Не, аз ще го спирам. Лио, ти не стана ли? След тази игра спираш ли? Може би да. Окей. Алекс, Алекс, аз ще инвайт на Тедо, Теодор. Ма, аз ставам. Ами, не, бе, да инвайтнем... Кой ден? Самите. Лучо! Ба, дай да изиграем една игра и аз ставам просто. Ну, Лучо, да. Аз ще играм с един приятел. Ти да учиш какво се? Не знам. Рейман. Рейман. Да, ще се снима още на Red Dead Redemption. Аз бях там ди както те друг, защото той го писка да се говоря по телефон, така че не се речи. Той го обърка! Човек пише фрол? Айде. И ще стоби ми вече продин за... Лючи, доколко че слуша игра? Само да се тупа, но с някак че е дошло. Тази игра сигурно ще направя една най-най-най. Честит първи сняг! Защо ставате, бе? Защото сме, защото можем да си го позволим и ще играем Rayman Legends с Боби. О, тази игра. Пока няма на гости, ще дойда и аз да игра. Оп! Не, Боби, за кушка. Коя игра, бе? Кажи Бобито, да Бобито да ме покани да играем. На салче. Давайте на салче. Мани като в салче. Между другото салче ми е едно от любимите места. Но тела ми е най-любимо. Но тела ми е най-любимо. Ами, плесната. Да, плесната е няма. И планината и тук е много яко. Аз обичам плесен също. И една тези пукна джонки ще ги на висета. А, добре. Аз няма стигна до къща. Да знаете, ако намеря рифт, са рифт към на Джин Джиншан, за да мине една мисия. Иди ме! Иди имаш между обаче вулкана на рифт! О, ес сленка. Отгоре му. Рифт гол! Рифт гол, супер. Ай, дай го е! Да. Коя игра ще играете после? Rayman Legends. Аз ще играя Наруто. Какво ще играеш ти? Наруто. С кое? За Rayman ли питах? Да. Коя Rayman? Legends, де ще играем ние сега. Аз не е много як играта, мега яката е. А! Лама! Лама! Окей. Алекс, има хора. Къде? Ето ги. А, Лио, по тебе! Абе, ти на Лио ли бе? Абе, на Лио ли бе? Той е на малко! Иди ме, иди ме! Чакай, идвам. Не, не, бра! Мя съм си живота, защо ме не има убила да е? Той е на покипа клинката. И двамата са в гаража, и там е. Абе, че, викаш ми хипер плюнката, брат, не! Не, аз не знаех, че има още. Бронк. Майко, много пит, какво ми даваш? Мо, подвяра. Ще ме чакате ли? Аз леко. Е, наредиш ли я игра? Е, брат! Нали я играеш? За кого те чакаме?
Хубаво, добре, чао. Чакай, той лепа ли? Ивдим лефна, не го знам. Аз ще погледам. Погледай, да ма видиш колко съм добър. Да, ма не. На порта портата ли са? Погледай, да ма видиш колко съм добър. Авдяр ги. Ей, тока. На порта порта. Май да. О, да. Но аз съм добър. Те с граната ще убият. Ай, чао. Чао. Ало? Алекс? Алекс? Да? Аз това ще ме изстрима. Чао и до следващия път. Чао, Алекс.